Маля, много хубаво става. Аз имам къс крака, но дълги ръце. Ще довидоска се! Аз съм с чайче, обаче вътре има нещо, да не си мислите, че не е просто чайче. От банките е дошло, от банките. Няма какво да е. Здраве! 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 Те са чуме с коляки пари дължат вече. The musicians normally don't drink. We are the only one that drink. In the morning. In Bulgaria. Много се объркала, милата. Sunrise, sunrise.